изтегля на случайен принцип името на човек от тази зала, който ще има отговорността да изтегли варианта, по който ще работите днес по химия. Диана Господинова Йорданова. Вариант 16. Готвихте се сериозно? Да, 2 години вече. Откъде сте? От София. Пробвате и в Пловдив? Да. Много обичам този град и затова така. Каква специалност? Дентална медицина. Смятам, че изпита по химия ще бъде по-труден, защото нямаме право на чернови, нямаме периодични системи под ръка, но общо взето, който се е научил, ще се справи. Откъде сте? От Велико Търново. А защо избрахте Пловдив? Ами, майка ми е от Пловдив и харесвам града. Университета съм чувал, че базата е хубава. Може би органичната задача и до някъде не органичната заради описанията. Аз надявам да не се паднат въглехидратите. Да, каквото се падне, има значение да успеем да го направим. Имаше 2-3 неща, които ме затрудниха, обаче като цяло топ. Доволна съм от това, което написах. Кое ви затрудни и кое беше лесно? Ами с много години учене всичко ми беше сравнително лесно. Имаше въпроси с хидролиза и се справих се. Така, дано да се добре оценките. Кандидат съм първо желание медицина, второ фармация и от 2 години. 2 години уроци по химия и 1 година уроци по биология. Откъде сте? От Родозем.